Купи и дари е новия проект на младежите от Интеракт Враца, който ще се проведе в почивните дни на 27 и 28 февруари в един от най-посещаваните хипермаркети в града. Целта на проекта е да се провокират клиентите на веригата да закупят продукти от предварително изготвен за целта списък, които в последствие да бъдат дарени на семейства в нужда във Врачанска област. Идеята дойде от президент на един от Интеракт клубовете в София, която ни се обади и ни помоли да работим заедно върху този проект с съдействието на една от големите вериги магазини в града, като ще бъде тази събота и неделя, 27 и 28, от 4 до 9 в часовете, когато най-много хора пазаруват, за да може да получим най-голяма помощ. Врачани ще могат да вземат участие за първа година в тази инициатива, а продуктите, които ще бъдат закупени и дарени, ще бъдат основни за бита хранителни стоки. Консерви, макаронени изделия, захар, брашно, олио, които няма да могат да се развалят бързо и ще можем да доставим на нуждаещите се домакинства. Младежите са категорични, че ще продължат мисията си да помагат на хората в нужда. Както сме го правили и досега, въпреки че в момента ни се налага да преобразуваме нашите проекти по някакъв начин, понеже поради обстановката не можем да действаме по план винаги, но винаги намираме начин. Помогнете на нас, за да можем ние да помогнем на тях. Всеки, който желая да се включи в благотворителната инициатива, може да го направи, като посети обекта на търговската верига в района на площад Руски във Враца.